Какво става, готини хора? Добре дошли, аз съм Крастайл и днес ще имам един много готин клип. Клипа се казва, вие вече сте видяли как се казва, защото сте видяли заглавието. Един ден като Наум Шопов. Да, правилно ме чухте. Като водещия на Ергена, като човека, който беше доктор, директор и така нататък в Откраднат живот. И като цяло много добър инфлуенсър и много му се кефя от мега много време. Още първият път, като го видях още в Откраднат живот, може би от тогава. И той още телосложението му тогава пак беше такъв фитнес жел, обаче не беше както е сега. Сега е в брутална форма. И точно поради това факт, че е в брутална форма сега, просто искаме да направим един ден като него. Нали, реално писахме му, той ни отговори, нали, неочаквано ни отговори и ни каза за неговия тренировъчен ден. Малко по-общо ни го каза, но ще го направим както трябва. Общо ще тренираме като него. За храненето, той ми каза, че в момента е на бълг и живота е хубав. Нали, най-вероятно ще видите скриншот тук някъде. Но ние сме на кът. Ние не можем да бълкнем, но днес специално заради клипа, може би ще направим бълк. Ама като ви кажа бълк, в смисъл просто ще направим примерно едно или две ядения повече. Няма да се усираме с дюнери, пици и така нататък. Ако ни се приеде сладко, ще ядем. Ако ни се приеде нещо, просто ще ядем и няма да го мислим. Просто няма да е нещо супер мазно и дърти, за да не стане после да се чудим как да ги махаме тия калории. И така. Сутрешната рутина, но не знам каква е, моята примерно е като стана. Първо отивам, оправям се в туалетната, измивам се и после директно се теглим. Сега ще се изтегля пред вас и ще видим колко килограма ще е. По мои очаквания трябва да сме към 72,500, може все още не знаем колко ще е. Вчера драх 72,600, би трябвало днес да е и 500, защото сме в дефицит и кътваме. Така че сега веднага ви показвам кантара какво ще изпише. Страхотно видяхте, че съм 72,500, което нали ме изненада. В момента дори бях с тениска, да кажем, че може да съм 72,400 евентуално, но на и 500 съм доволен. Тук се каня да го снимам това видео, може би последната седмица, обаче или имам мега много работа, или се разболявам. В случая до вчера бях с тези неща и не мога да тренирам пълноценно и малко е кофти това нещо, като не можеш да тренираш пълноценно и искаш да се случват нещата. Нали, до един-два дена само в главата ти най-вероятно е някаква промяна, ама като не можеш да я направиш, не можеш да я направиш. И в случая деня преди днес, демек вчера, ходихме да плуваме и днес сме се запазили деня, защото ще тренираме гърди, рамо и трицепс. В смисъл, много ни написа само за гърдите и за рамо, но трицепса той си е в така или иначе в сплита, който правим и няма защо да го губим. Най-вероятно няма да се изморим чак толкова много, че да не може да направим един трицепс. Така че сега остава да видим какво ще закусим, да си вземем един монстър но сега какво ще закуся ще ви покажа. И след това оправяме си раницата, трябва по обяд чакаме едно момиче, което трябва да направи реклама на дизайните. Ако и вие не знаете какво да подарите на близък и любим човек, тук или тук ще сложа видео на страницата в Instagram, Крастайл Designs, има и във Facebook. Подаръци за любими хора, оригинално е, качествено е, бързо се изработва, остава за цял живот спомен. Общо взето нищо не губиш, цената е супер достъпна за всеки, не смятам, че някой ще го съборят нещо от сорта на 20 лева. Така че не се бави, отивай и просто, дори да не намираш своя подарък, може да пишеш и ние ще го направим, разбираш? Просто няма никакъв проблем това нещо, прекалено много хора сме влизали в положение, няма да се промени. Така че ако не намираш нещо в страницата, просто ни пиши горе-долу какво искаш и ще бъде създадено за теб. Така, ето ни в кухнята. Аз вече си измислих закуска, като един човек, който бълква, няма нито да я теглим, нито да мерим, нито нищо няма да я правим. Защото разбира се, че ти като бълкваш искаш да станеш голям като скалата. Обаче не си мериш нещата, защото манято. Те хората като бълкват просто ядат всичко. Има и такива, които си мерят. В случая аз ако бих бълквал, бих си мерил всичко, ама в случая предполагам, че не си ги мерят.
Така че ще бъдем като всички други. Да кажем и на ум, защото живота е хубав, означава да не си меря калориите според мен. И сега ще ви покажа какво ще ядем. Ще ядем това. Шпеков салам с кашкавал, захлюпен с още една филия хляб, защото бълкваш. Имаш нужда от хляб, имаш нужда от въглехидрат. Ей, сега този сексапилен сандвич просто ще бъде изпечен. Слагаме гарнитурка някаква в чинията и ще ви покажа как изглежда чинията и след това ще се закусвам само обаче. Значи това да закусваш и да гледаш никаква стойност просто е едно, няма такова начало на деня, просто пробайте ма някаква зарежда повече от 3 монстра да ги удариш, защото те идиоти просто ти зареждат деня за 2 дена напред. Пак аз като гледам всеки ден съм зареден за месеци вече, разбирате ли? Видяхте ми закуската, сандвич с руска салата. Не сме смятали никакви калории, хапваме, после ще възема с мен до магазина да видим какви монстъри има и след това ще ходим към залата. Така, реално аутфита ни за залата е готов и той не е сложен, защото реално ти отидеш да тренираш, да се преобличеш, да сложиш дрехи за тренировка, да си мръсен, да сложиш дрехите, да се прибереш. Така че тениската, с която бях в началото, това се обляках за клипа. Един на Ансонг на Александър Спейц, не знам дали се вижда. От четвърти сезон е този Ансонг, който знае. И общо взето слагаме Air Force-ките и трябва да се свържем с едно момиче, което трябва да направи реклама за страницата и трябва да й закараме едни неща. Но тя още не ни е отговорила, така че сега ние ще извърнем, ако не после тя ще дойде си ги вземе, защото няма как да се загубим деня като Наум Шопов, да чакаме хора. Хората чакат нас, ние не чакаме хората. Така че, направо сега ще извънна и ще се включа. Какво става, човек? Този да ми става традиция това нещо да вали всеки път, като снимам видео, човек. Това направо вече. И то реално съм мокра в момента само заради един монстър, не съм мокра заради нищо друго, така че се струва. Важното в ситуацията е, че явно деня ще ни върви по вода като всеки един клип и момичето, което търсихме, успяхме да се свържем с нея, така че вземем монстъра и отиваме да я закараме в пратката. Така, реално вече всичко е готово, сега чакаме само колата да загрее и директно отиваме при момичето. Сега има едно маняче в Бургас, където вече от година натиска яко в музиката. Инициалите му са Ини и новата му песен с Димака направо гърми. Слушайте малко. Направих 10 напред, после с един химикал направих 10 куплета, промяната в сюжета, намерих моя дар, годините на търсене си имат своя чар. Като цяло може да отидете да я слушате, защото направо пръскат. Не е само тая песен, всичките му песни направо са брутални. Може да му мотивират и в най-сивия ден, и в най-валежния ден, както е в ситуацията. Обаче нищичко не съм забравил. Ко те чака там на край, включваме се после. Така, тук-що паркирахме и сега ще ви покажа сградата, в която ходим на зала и после самата зала, разбира се. Идваме в зала в Лазурен бряг. Те сме в асансьора, спато и фитнеса са на 3-ти етаж, така че включваме се от залата. Стъпка номер 1, като дойдете на зала. Загрявката е най-важното нещо на една тренировка. За една тренировка за гърди най-хубаво трябва да си загрел рамената и хубаво да се разпънал, да няма фалове, защото ако има фалове просто неприятни контузии и паузи от залата много могат да ви спрат прогреса.
Сега, първото упражнение, с което почва Наум Шопов е нормална лежанка. Сега ще наместим статива и почваме с нея, но първо трябва да ударим една глътка монстър. Между другото аз не ви показах залата, общо взето изглежда така. Така, от тук се влиза. И аз се бяха и там. Цяло няма никога каем залата е топ. И наместваме статива, както казахме, и отиваме на лежанка. Тя е боксова круша. А така се знае. Много е важно първата серия тук да ви е с леки килограми. Не знам както искате да броите работна или загряваща, за мен е загряваща. Защото, в смисъл, колкото и да сте разгрели, просто трябва да пуснете додолу, за да може да разтегнете максимално гърдата. И общо взето заради това е хубаво да се направи тази първа серия, да може максимално да е разпъната и да е шанса за инциденти да е доста по-малък. С 120 от страна. Сега ще сложим почнена петичка. Общо взето, дано някой ден с тази тренировка за горна част и по-скоро бутаща тренировка да направим тяло като на умката, защото в момента е в ебати формата. Имаме да ядем и да ядем докато го стигнем. Ама въпросът е, че прогреса в залата и във всичко е в постоянството. Така че няма смисъл да се отказвате. После се започнали, бутайте пък. Ако видите, че нищо не става, тогава може да го оставите, ама не в начален етап. Примерно ще трябва да бутаме по 25 на страна. А второто му упражнение е инклайн лежанка с дъмбели. И третото му е инклайн с дъмбели на флайс, което това упражнение никога не съм го правил. Ще опитаме за клипа как е. Най-вероятно ще добавим и някое друго упражнение от нас. Но в това упражнение може и да имаме грешки в третото. В другите не вярвам да имаме някакви грешки. Много се разговорихме нещо. Има една глътка монстърче, че съвсем го забравихме и него. Аз трябва да го пия докато идва мама. Да, на мен това ме предела така или иначе. И последната серия пак ще направим със същите килограми. Сега направихме 6, мисля, че 6 бяха. И следващото, ако успеем пак 6 да направим добре, все пак трябва да ни остане някаква сила и за другите упражнения за гърди, защото не е да са изпомпиш на лежанката и после не можеш да направиш нещо друго. Така че кратка пауза и продължаваме с лежанката. Важното е, че успяхме да избутаме тази лежанка. Първа серия 10, втора серия 20 и 2 серии с по 25 на страна. Доволно. Сега идваме към инклайн дъмбел преса. Само да видим къде ще сложим статива. Второто упражнение на много. Тази лежанка така ми се стегнаха гърдите. Така. Мале умора. Все пак и не самота е много залата, защото те хора, където правят по 3 минути почивка между сериите, явно имат цял ден да загубят залата и нямат никакви други цели.
Ние не сме така. Така че ние правим кратки паузи по 30 секунди, максимум минута и продължаваме. Първата серия беше с 15 кг дъмбел. Сега ще вземем 20-ките и до четвъртата серия ще видим колко ще избутаме. Натежават се доста. Не знам дали съм червен на камерата. Направо. Тук последните две повторения ми се видяха доста. Аз много хубаво върнах 20-ките. Обаче изобщо не видях, че следващото е 25. 25 маниак. 25 кг ще опитаме от 6 до 8 повторения. Повече няма да може. Ние ако избутаме 6 пак супер. Абе да много стане. Сега ще опитаме, ако не ще се върнем на 20-ките. Това реално ще е трета серия. В принцип моята тренировка за гърди е доста сходна. Само дето третото ми упражнение на мене не е това флайс, който ще правим, дето много ми го казва. Реално аз правя, има, даже не им знам имената на машините, смисъл. Тия хора, къде ми говорят с имена на машините, маняк, те са прекалено напред в играта. Една машина, дето така ги буташ две майнтъм, както и да е. Моята тренировка се различава третото упражнение и още едно добавям пред това да издавям сила за гърди. Но в принцип кофичките са много хубаво упражнения за цялото, но може да направим някоя друга кофичка, ако не се получи с това флайс с дъмбели, ама много се заговорихме. Като много се заговорихме, време да отнеме да бъдем 20 стотици. Мале, това е колко тежко, майко! Много повторения си дадах, аз от 6 до 8. 25 кг, това колко главата ми е само психическо е. Всъщност не са толкова тежки. Мале, той като тръгне да залита, направо няма да тържа, няма. Айде да дали ще стане нещо. Едно, две. Мале, ще се върнем да довършим серията с 20. Поне още 4. Преведен ли съм? Щом се огнен, направо ще умра. Само още една серия. Да бутнем на 20. И това третото упражнение. Дали ще правим него или някое друго. Защото по принцип упражнения, които дори не съм правил, то на дъмбели, където движението ти е много важно. Нещо не ми се иска да объркам и да си пребафям. Ама сега ще видим. Ако не направя него, ще измислим някое друго по-интересно упражнение. Не е проблем това. Абе, ако изморих се доста, няма да лъжа. Хубавото на тази зала в Лазурен бряг е, че сам в 90% от случаите в залата. Някой ден мога да ви покажа и в басейна. В басейна, разбира се, има повече хора. Ама в залата предимно сте или си сам, или с още един човек, двама максимум. Тя не е много голяма, да ама реално може да си натренираш всеки един мускул по някакъв начин. Имаш дъмбели, щанги, тежести. Такива мани и деца дърпат майната му и такова нещо има. За последна серия всичко тежи човек. Майко! Направо сега изпучих хора, честно ви казвам.
Да знаете, много е важно, докато тренирате, като ви се изпоти лицето, да го забърсвате, защото иначе пъпките идват и почвате да изглеждате като някой, който не си поддържа лицето. А ние не сме такива, нали? Ще направим на ново упражнението. Incline Fly Dumbbell. 30 градусов наклон. Общо същия наклон като това, който сега правихме. Упражнението като цяло не изглежда много трудно, само че трябва да го правя с малки килограми, за да може да е правилно изпълнението и по-скоро всеки самото движение. Ще го таковам. Така или иначе на флайс машината или пек дек, тая където събираш ръцете си, на нея доста добре се помпвам. Така че мисля, че сега ще е по същия начин, нека да опитаме. Сега ще пробваме с 12,5 и после ще вдигнем. Гледах, че е много важно ръцете като са горе да се изпълнати, като се свалят долу да се присвиват една идея. Сега ще видим дали правилно съм го разбрал, дали ще го усетя където трябва. Усещам го точно в гърдата си. Не знам колко ме е чиста формата, като си пускам ръката, защото самото пресвиване, не знам точно колко отгоре, като тръгнеш да го пресвиваш, не знам точно къде се случва. Но това времето ще се оптимизира. Това път ще го направим с най-много 15 кг, защото искам да го усетя точно както трябва и самото движение, как му е най-правилна траекторията. След като го усвоя вече за напред, ще го правим с нормални килограми, защото не забравяйте, че като видите едно упражнение в интернет, това не означава, че ако можете да правите лежанка с 100 и видите някакво упражнение, евентуално може да го правите много високи килограми, ако не сте го правили никога. Освен ако не е някакво упражнение с движение на машина, което няма помрътване, няма просто как да го направите правилно без експеримент, т.е. опит няма как да сте перфектни. Така че сега ще направим още една серия с 12 птици и 215 и да видим как ще го усетим. Леле, доста са потнаха, ама няма как да стане. Ако искаш хубаво тяло за лятото, трябва да се мъчиш като грешен дявол. Промяна в плана. Ще останем на 12,5. Усещам го добре. Усещам, че към 5-то повторение, към 6-то горе-долу почвам да губя траекторията на ръцете. Така че ще останем с по-леките килограми. Общо взето, тънкият момент на това упражнение е, че трябва, когато пускаш надолу, да пуснеш максимално, да може да ти се изпълва гърдата. Защото ако пускаш до една степен така, няма да имаш оптимално максимално разтягане и реално да може да ти расте мускула повече. Така че на този етап това е решението. Оставим с малките килограми за тази тренировка. Ще продължим и с други упражнения, защото не чувствам толкова смисъл изморен, само може и още да се измъчим. Така че още 2 серии 12,5 и продължаваме. Честно да ви кажа, бих тренирал с слушалки, ама така когато има с кой да си говоря с телефона в случая, ама с вас, ми е по-добре да не слагам слушалки. Не че ми се тренира на тази музика от радиото, нали бих си пуснал МБТ или нещо по-надъхващо, ама заради вас няма да стане, пък и на този етап снимам и с телефона, няма как да снимам и да слушам музика едновременно, така че оставим без музика и с музика от радиото. Маля ще умра, бе. Още една серия от това. И сме свършили гърдите на ум. Трябва да почнем страничното рамо на ум. И този странично рамо няма кой знае какво да се прави. След това имаме две упражнения за трицепс. След тях, евентуално може да покараме колело и така да ни приключи тренировката. И да отидем да хапнем нещо вкъщи, защото след тренировка е хубаво да се хапва. Непосредствено след тренировка. В принцип избягвам да ям преди тренировка сандвичи и така нататък. По-скоро съм на един банан или по-скоро протеинов шейк и креатин. В случая в Бургас не си взех протеина, не си взех креатина. Така че този клип с
Болка на много се явява перфектен случай. Нито да мириш, нито да теглиш. Директно пиеш един монстър, гърмиш един сандвич с салами кашкавал и си готов да мачкаш штангите. Важно е да подчертая, че моята цел в залата не е да стана като Рони Колман или Арнолд Шварценегер, някакви такива маняци, културисти. Моята цел е да съм чист и изпилен, точно както изглеждам в момента. Ще видите снимка. Подготвил съм още едно много интересно видео. Това е повече като разговор. Но да напред трябва да бъда по-постоянен, защото да си казваш ще го направи и да не ти остава време да го направиш. Това не е, защото ти изгледа работа, това е, защото си не се да не си го направил, когато си бил свободен. Така че тая година мощно бутам ютуба. Нямам никаква идея какво може да се такова. Ако гръмне канала ще е много хубаво, ако не гръмне ще знам, че съм готов. Няма да се отказваме, защото когато пораснем, всичко ще е запечатано тук. Дори най-глупавите клипове след време ще може да ги гледа поколение, без значение деца или кой ще е. Така че снимаш, качваш, той Mr. Beast го е казал, първите 100 клипа няма какво да очакваш. Но има някои хора, къде други канали ги булстват, участват в клипове с известни хора и така нататък. Нямаме такива известни приятели, няма кой да набулсне, така че From Zero to Hero. Надявам се да се случи от 0 до герой, от 0 до известен. Ще видим. Хайде се една серия от това. Ус! Леле, ще си да оправим камерата. Направо. Така ми се пъмпнаха гърдите. Сега ще направим странично рамо, 2 упражнения. И след това правим 2 за трицепс. И сме готови, отиваме на ето този секси уред, за да изгорим някоя друга калория и общо взето да. Оставят ми само 4 упражнения. Колко сме изпълнили до момента? 3. Да, 3, ама доста тегави. Евентуално може и още, според зависи смисъл. Има някаква умора, ама не е достатъчна. Тая светлина изглежда всичко много добре. Така е, аз много обичам завис огледала. Малко съм самовлюбен, това няма какво стане. Но ако вие обичате някой човек, може да му направите подарък от Крас Style Designs, точно така клипчето. Всичко е в момента на цена от 20 лева за кратък период от време. Така че избирайте, подаряйте, създавайте спомени и ги оставите за цял живот в дома ви или в дома на ваш приятел. Има много готини дизайни, отново казвам, ако не намирате вашия, може да се свържете с нас, ние ще влезем в положение и ще го създадем. Ние продължаваме с тренировката. Ус! Кой са кофичките тук, бе? Кой е, бе? Умираме и батерията на телефона ни и тя. Това упражнение го правя 4 серии. Снимах ви само първата. След това ще ви покажа от 2 упражнения за трицепс по една серия. Отново по същата причина. Да може накрая не остане време да се наснемем в края на тренировката и докато се приберем поне. Така че виждаме се след малко на упражнението за трицепс. Свършихме 4 серии за рамо. Сега почваме първото упражнение за трицепс. Ще ви покажа само по една серия от всяко, както ви казах преди малко, защото батерията на телефона ни пада и после няма да може да се снимаме. Така че нека започваме. Това е едното ми упражнение за трицепс. Аз продължавам също 3 серии. Аз вас.
се виждаме в последното упражнение. Следното упражнение, което ще направим за трицепс, е това, където пускаш дъмбъла отзад. Сега ще ви демонстрирам. И с това упражнение ще приключим днешната тренировка. Като много шупов добавихме няколко упражнения, но просто няма смисъл да се губи цял ден само за примерно гърди и рамо. Реално упражнението е така, когато сте прибрани, пускаш и вдигаш. Включва се Красимир от бъдещето. Като си прегледах клипчето за последното упражнение за трицепс и видях, че в серията, в която съм снимал, формата на лактите ми е доста отворена. Така че това не е правилно изпълнение на упражнението и лактите ви трябва да са прибрани от... в смисъл, така трябва да пускате, а не така. В смисъл, прибрани лакти до главата и пускате дъмбела и изпълвате до момент, в който усещате напрежение в трицепса, а не някъде другаде. А в моят случай, не знам точно вие колко ще го забележите, ама аз решавам да ви кажа, защото аз го забелязвам, нека съм си признал и да мога да хулите, съм го видял. Така че да знаете просто да имате едно на ум, ако си отваряте лактите, не е правилно изпълнение на това упражнение. В принцип е най-хубаво да имате къде да се облегнете, за да може да си пускате чисто ръцете надолу. В случай аз нямах такава седалка, имах, ама тя е много висока и просто някак да случат нещата. Това е излишно, но вече съм го казал, така че да се знаете просто. Това беше упражнението, вече съм доста уморен. Усещам, че самото движение леко ми треперят ръцете, но все пак е последно. Правим го, ще се включим малко, като се събличем, ще ви позирам малко и след това пак ще се видим до събличането, приятели. Така, тук ще свършихме всички упражнения. Сега тук малко ще смятам, че доста добре се помпнахме. Направихме една много добра тренировка като Наум Шопов. Смятам, че вече е време за отдадена почивка и хапване. Така че, looking good. Така че сега ще ходим към съблекалнята, ще се оправяме и евентуално вече в колата, ако си включим телефона да се зарежда, ще се включим или направо вкъщи. Благодаря ви, че бяхте с мен тази тренировка. Ще се видим в колата или вкъщи как плющим вече. Това е. Смятам, че е супер. Гърдичките са вече добре. До лятото има още какво да се желае. Но всичко е до постоянството, както го казахме в началото на клипа. Виждаме се след малко. Току-що се изкъпахме в залата и сега вече чакаме да изсъхнем и отиваме към вкъщи. Това беше чисто информативно включване, да ви кажа, че в тази зала банята е страхотна, дават ви хавлийки, всичко както трябва. Така че силно препоръчвам и това не е спонсор, никой не спонсора човек с 50 абоната. Някой ден като са 50 000 може би, но на този етап все още с 50 няма как да стане. Така че hustle from zero to hero. Тук-що се прибираме, нямаше смисъл да снимам от колата, защото така или иначе вали отвратително и просто исках да се прибера. Прибрахме се, сега ще свършим малко работа на лаптопа и директно сядаме да ядем. Просто в момента още не ме е дошъл толкова с апетита, прекалено съм изморен, ако трябва да съм честен, имам нужда просто от 15-20 минути почивка. Ще починем и ще видим какво ще обядваме, ще се включим направо, като видим какво ще хапваме. Така, вече си избрахме какво ще ядем, пълнени чушки. Разбира се, докато ядем пълнени чушки, не знам дали знаете какво ще гледаме подкаста, който не можахме да я гледаме сутринта на никаква стойност. И ще пием вода. Сега ще направя за нея satisfying клипчета, дето путките ги правят като се чупят суфле, това ще го направя с пълнена чушка, само гледай. Надявам се, че се получи точно както си го представяхте. Аз горе-долу така си го представях. Ето ги и тия тапанари, любимите ми тапанари, водичката, чушката и топец.
Чисто информативно отиваме на гости на един приятел, ще пушим наргиле, реално там не знам какво ще имам, сега ще мина през магазина, но ако взема някакви тъпоти ще ви снимам все пак да видите какво имам. Все пак сме на бълк днеска, няма да може да си позволим всичко. Батко, тук е тръгнало да вали днеска, цял ден ще вали. Просто няма какво да стане. От магазина взехме 2 чипса райзъп, един шоколад милка, ще ви ги покажа после, и една кола с захар за него и една без захар за мен, защото просто вече тази с захар не ми е вкусна, ако трябва да съм честен. Не е самия факт, че има захар за днес. И да, направо вече ще се включим от тях. Като цяло, един ден тренировачен като на Шопов е по-подходящо, защото през другото време влога си е смен. Смисъл, не вярвам примерно на Шопов да ходи при някой приятел да пуши наргиле. Така че един тренировачен ден като на Шопов и част от моя ден малко. Така че, знаеш, пък може и той така да прави, макар че той има други задължения. Деца, жена, ергена и други инфлуенсърски истории. Така че, много шадаут за това, че ми отговори на Шопов. И реално последен сегмент от него става последното ядене, да ви го покажа през другото време. Просто гледайте мен и само мен. Не знаем кой път излизаме и то просто днеска не е спрял. Днеска, между другото, заради този клип мега назор ми се случват всичките ядения, само за да може да се казва, че бълквам. Аз сега стомаха ми, като съм на кът от 2 месеца почти, и малко ми е доста свит, се наяждам с доста малко храна, и сега даже един оризов чип го изядах сам и съм изпил 2 чаши кола. И вече не знам горе-долу на колко калории съм, ама имам чувство, че до края на деня изобщо няма да огладния повече, ама ще гледаме да направим поне още едно ядене за клипа. А ако не можем се наедем, ще се видим и ще се сбогуваме само. Ама на този етап пушихме наргиле, хапнахме, пинахме и сега се прибираме да свършим някоя друга задача, после ще ходим да играем билярд. Така че евентуално може би ще се включим после. Айде! Апдейт, излизаме, отиваме на билярд с едни приятели. Може и да сням, може и да не сням, не обещам. Ама да, общото натам сме. Така, намираме се на масата и разбира се, като реша да го снем, няма да направи нищо. И Живко, аз снимах до сега Живко и сега най-добрият играч на билярд. Не вярвам. Така че сега ще му бъдат разцепени топките. И така, хора, видяхте моето последно ядене. Основно последно ядене, това е десерта. По принцип такова нещо не ям. Ама не специално за клипа съм се отпуснал максимално много. И надявам се, че се е получил интересен този клип. Един тренировачен ден като на Шопов. Хапнахме си доста, не се ограничавахме. И ако клипа ви е харесал, да оставите един лайк, да се абонирате за канала, без да гледате, без да се абонирате. Само абониране, харесване и оставите един коментар, ако искате да направим като някой друг известен тренировачен ден или един ден като цяло, или някакви идеи за клип за ядене, посещение на някои обекти и така нататък. Ако имате някакви предложения, пишете ги долу. Смея да се виждате скоро. Айде, чао!